Добро утро! В този хубав снежен ден, може би за някой не е, разбира се, но реших да разгледаме темата какво ще се случи занапред между вас и между човека, за когото си мислите. Какво ще се случи занапред между вас и човека, за когото си мислите. Така. Нека да видим. Темата ще бъде кратка. Импулсивно реших да запиша това. Определено ще се случват някакви значими неща, които ще бъдат водени от импулса, от желанието и от действието, активното действие. След големи разочарования, които най-вероятно сте имали, ще усетите силата в себе си, да можете да се отбранявате и да може да се пазите така, както се е случило преди разочарованието, което е настъпило. Уау, първите карти. Какво ще се случи занапред? Ами ще има любов, ще има сигурност, ще има стабилност, ще има ново начало. След едно мълчание и едно отдалечаване в комуникацията, определено ще има стабилност и то ново начало, с което ще бъде стабилно. Определено ще има, ще се усетите, понеже аз говоря от името на жената, която гледа, мъжете могат да обръщат към себе си, гледам в женски род. Жените, които ме гледате, ще почувствате силата, която носите вътре във вас. Силата, с която знаете, че може да се справите с всичко и с всички. Каквото и да се случва, вие ще знаете, че може да поемете в нова посока, може да затворите страница и може да кажете, аз не съм окей с това. Защото имате силата да го направите. Защото имате енергията, за да се справите с всичко останало, което би последвало. И дори искам да ви кажа, че е напълно умерено и напълно с голяма сила в себе си и в думите си, които ще бъдат доста убедителни, може да се изправите дори и срещу един император, ако мъжа, за когото си мислите, е в енергията на император, като така доста властен, с доста високо его и човек, който мисли основно за собствения си комфорт. Определено ще имате силата да се изправите и да заявите себе си и да пожелаете да имате стабилност, да пожелаете да имате ясни взаимоотношения и ясен път напред, а не да имате някаква неяснота. Защото във вас се е случила голяма трансформация и вие вече не искате и не желаете да продължавате по начина, по който е било до сега. Не искате всъщност да се случват посредствени неща в живота ви. Искате да имате яснота и да знаете на къде сте тръгнали и в каква посока, какво може да спечелите, какво може да загубите и да имате ясна представа. Доста сте се борили, доста сте била разочарована, доста сте трябвало да се спасявате и да се справяте с всички ситуации, които са били по някакъв начин водещи в вашия живот. Сега ще попитаме отново, само че други карти, какво ще се случи занапред, след като
усетите силата в себе си и продължите напред. Ще бъдете императрица. За този мъж, за когото трябва, вие ще бъдете най-важната жена. Ще се забавлявате и ще се чувствате комфортно в собствения си свят и в обстоятелствата, в които се намирате, защото колелото на съдбата ще е съдействало в тази посока. И дори да е имало момент на някакво страдание и някакво възмездие, което да е довело до неприятни събития, накрая ще има пълно щастие и ще има определено любов. Човека, за когото си мислите, ще ви дава любов. След дълго колебание ще получите това, което сте желала, защото вие сте любимата жена. Дори в момента да сте в енергия на тайната жена, защото има и голяма част от вас, които са в такава енергия. Като имайте предвид сега, че тайната жена не визирам задължително, че човека трябва да е обвързан. Може дори заради ред обстоятелства да трябва да скрие дадена връзка и да трябва да скрие дадена жена, защото не трябва тя да се показва, дори ако щете за нейно добро. Така че, като кажа тайна жена, не е задължително да говорим за тройна конфигурация. Това беше нещо кратко, нещо така като оптимистично в този ден, на къде биха вървяли взаимоотношенията ви. Всички вие, които попаднете на видеото, със сигурност някаква част от него, ако не и цялата, има информация, която може да извлечете. Сега искам да ви кажа, че днес по-късно ще пусна един пакет за как ще протече 2025 година за вас. Пакета ще включва комбинация от няколко въпроси, нещо подобно на коледния пакет, това, което бях пуснала предния път, като имайте предвид, че заявки ще могат да се подават до края на месеца. Защото пак припомням, че след 10 февруари до началото на март няма да мога да ви съдействам старо консултации. Сега за всички, които останаха, ще попитам за съвет от ангелското таро. Значи голяма част от вас трябва да сложат край на някакви ситуации, които нямат бъдеще. Но да не се отказват и да не спират да вярват, защото в близко бъдеще от вас ще зависи, след като попитате ангелите, ще имате успех. Нали знаете, понякога трябва да приемем, че дадено нещо приключва и не е за нас. И точно тогава нещата се завъртат и Вселената ни показва, че вече можем да го имаме. Така че това е информацията, която исках да ви кажа. Това е краткия въпрос. Благодаря на всички. Знам, че искате по-дълги видеа. Ще се постарая. Просто все още има хора, които се бяха записали за коледния пакет предния и доста работа се натрупа. Така, това е от мен. Желая ви усмихнат и щастлив ден и до скоро!